Октомври. Знаеш какво следва? Децата се връщат от училище с хрема. Колегата до теб кашля от понеделник. Съпругата вече боледуват и ти чакаш, защото знаеш, че е само въпрос на време. Взимаш витамин С, пиеш чай с мед, може би разтворима таблетка всяка сутрин и пак се разболяваш. 3 пъти, 4 пъти, понякога 5. Всяка година едно и също. И ако вече не си се питал дали просто си чувствителен, дали това е просто твоята природа, искам да ти кажа, че не е. И че има обяснение и също така има изход. Казвам се Георги, фармацевт съм и днес ще ти покажа какво се случва всъщност с имунната система всяка зима и какво да направиш по въпроса. Магистър фармацевт от Медицинския университет в София, преди Алфа Органика, 7 години в клиничните проучвания и лекарствена безопасност. Частта от индустрията, изучаваща как веществата реално се държат в тялото. Не какво казва маркетинга, как реално се държат. Основах Алфа Органика, защото разликата между това, което науката знае за имунитета и това, което достига до обикновения човек, е огромна. Тази разлика ме ядосва. И това видео е за нея. Ако се разболяваш 3, 4, 5 пъти на зима, ако се чувстваш, че имунната ти система просто не работи, ако си пробвал всичко и пак не помага, тогава следващите 10 на минути са специално за теб. Между другото, ако намираш това за полезно, абонирай се за канала. Покриваме съня, имунитета, стреса, от гледна точка на фармацевт, без маркетинговия шум. И имам безплатна телеграм група с директна информация, стойност всеки ден. Линкът е в описанието. А сега в темата. Нека започнем с нещо, в което повечето хора грешат фундаментално. Студът не те разболява. Повтарям. Студът не те разболява. Разболяват те вируси и бактерии. Студът е просто сезонът, в който условията стават по-благоприятни за тях. Хората в Исландия живеят при минус 20 градуса, не са постоянно болни. Хората в офиса с климатик при 22 градуса цяла зима се разболяват по няколко пъти. Разликата не е в температурата, разликата е в имунния капацитет. И ето въпросът, който никой не задава достатъчно директно. Защо твоят имунен капацитет е нисък? Не е генетика, не е лош късмет, не е просто такъв си, има конкретни физиологични причини и когато ги разбереш, можеш да направиш нещо по въпроса. Имунната система не е фиксирана, тя е динамична, тя реагира на избори. Твоите избори. Точно това имам предвид, когато казвам, че има обяснение. Нека ти покажа кои са тези причини. Ето 4 основни причини, поради които имунната система на съвременния градски българин се срива точно когато трябва да работи най-добре. Номер 1. Хроничният стрес изтощава имунната система на клетъчно ниво. Ще бъда директен. Стресът убива имунитета. Не метафорично, а буквално. Когато си под хроничен стрес, работа, деца, финанси, всичко едновременно, надбъбречните жлези произвеждат кортизол. Непрекъснато. Кортизолът е хормона на оцеляването. В малки дози е полезен. При хронично повишени нива – имуносупресор, т.е. потиска имунитета. Кортизолът буквално потиска производството на лимфоцити, белите кръвни клетки, които разпознават и унищожават патогените. С други думи, колкото повече стрес, толкова по-малко войници в армията на имунната ти система. Сега мисли за живота на средния българин между 30 и 55 години. Стресът не е епизодичен, той е хроничен, постоянен, фонов. Армията е хронично изтощена, дори преди вирусът да е почукал на вратата. Причина номер 2. Витамин С се изгаря с шеметна скорост и никой не го попълва правилно. Това е нещото, което ме изненада най-много, когато навлязох дълбоко в изследванията. Надбъбречните жлези, същите, които произвеждат кортизол при стрес, съдържат една от най-високите концентрации на витамин С в цялото тяло. И по време на стресов отговор, те буквално изгарят витамин С с огромна скорост. Проблемът е двойствен. Първо, повечето хора не приемат достатъчно витамин С изобщо. Второ, дори тези, които го приемат го в грешна форма. Разтворими таблетки, тези, които шумят в чаша вода и изглеждат толкова ефективни, се абсорбират бързо и се отделят от тялото почти толкова бързо. Витамин С с незабавно освобождаване достига пик в кръвта за около 1-2 часа, а после нивата рязко спадат. Тялото не може да го складира, излишъкът се изхвърля. Резултатът – хвърляш пари в тоалетната буквално. Купуваш скъпи кутии разтворими таблетки и чувстваш си, че си направил правилен избор и имунната система не получава почти нищо устойчиво. Причина номер 3. Нарушения сън унищожава имунната памет. По време на дълбокия сън тялото произвежда цитокини. Протеини, критично важни за имунния отговор. Цитокините са комуникационната мрежа на имунната система. Те координират атаката срещу патогените. Когато спиш лошо, когато лежиш буден в 3 сутринта или се въртиш, без да заспиш, производството на тези цитокини е нарушено. Имунната система не получава правилните инструкции, не може да координира отговора достатъчно бързо. И освен това, по време на сън имунната система запомня патогените, с които се е сблъскала. Изгражда имунна памет. При хронично нарушен сън тази памет се нарушава.
Резултата – боледуваш от едно и също нещо отново и отново, защото тялото не е изградило адекватна защита. Сега погледни назад. Колко добре спиш? Ако отговорът е не особено, имаш директен механизъм, обясняваш защо имунната ти система е отслабена. Причина номер 4. Липсата на движение премахва единственото безплатно имунно стимулиране. Редовното умерено движение е може би единственото нещо доказано от изследванията като директен стимулатор на имунната функция. Безплатно, без странични ефекти. Умерената аеробна активност увеличава циркулацията на НК клетките в кръвта, естествените стражи, първата линия на защита срещу вирусите. Но умерена е ключовата дума. Прекалено малко движение, имунитетът страда. Прекалено много, без достатъчно възстановяване, имунитетът страда отново. 40 до 45 минути умерена активност 4-5 пъти в седмицата, това е имунния оптимум. Колко българи в градска среда между 30 и 55 години постигат това? Много малко. И точно тук е един от пропуснатите отговори. 4 причини. Стрес, витамин С, сън, движение. Не генетика, не лош късмет. 4 конкретни механизма, всеки от които можеш да адресираш. Вероятно вече усещаш, че поне един от тях се отнася директно за теб. Сега нека поговорим за нещо неудобно. Ти вероятно не стоиш с кръстил ръце всяка зима. Вероятно си пробвал неща. Витамин С, купувал си мултивитамини, вземал си, може би ехинацея, може би прополис, може би нещо, което е препоръчала майка ти. И пак се разболяваш. Защо? 3 обяснения. Не за да те обвиня, а за да разбереш механизма на провала. Обяснение номер 1. Взимал си го в грешния момент. Повечето хора взимат витамин С, когато вече са болни. Като пожарна служба, повикана след като вече сградата гори. Витамин С не е лекарство за настинка. То е профилактика. Функцията му е да поддържа имунната система хронично в добра кондиция. Не да спаси имунен отговор, пропуснал прозореца. Взет редовно всеки ден в продължение на седмици, той изгражда резерва. Взет когато вече кихаш, помага малко или никак. Обяснение номер 2. Взема си го в грешната форма. Витамин С с незабавно освобождаване не е ограничен от бъбречния праг. При високи дози тялото просто спира да абсорбира повече. Останалото отива в урината. Затова мегадозите 2000 мг, 3000 наведнъж не са по-ефективни от 500 мг, ако тялото не може да ги обработи постепенно. Решението не е повече витамин С, решението е по-умен витамин С. Продължително освобождаване, sustained release, дава на тялото малки количества постоянно в продължение на 8-10 часа. Нивата в кръвта остават стабилни, имунната система получава постоянна подкрепа, не еднократен удар, последван от нищо. Обяснение трето. Третирал си симптома, не системата. Ехинацея, прополис, цинк. Има доказателства зад себе си. Нямам нищо против тях. Но ако основната причина за слабият имунитет е хроничния стрес и нарушения сън, ехинацеята е пластир върху незаздравена рана. Имунната система е система, свързана, взаимно свързана. Не можеш да поправиш само един компонент и да очакваш системата да функционира. Трябва да адресираш стреса, трябва да адресираш съня и трябва да попълниш нутриентите, изгорени от хроничния стрес. Преди всичко витамин С. Не мелатонинът те е провалил, не витамин С те е провалил. Проблема е системата около теб. Дозата, формата, времето, липсата на свързана рамка. Използвал си инструментите в наполовина намален капацитет. Нека сега бъде максимално конкретен, без теория. Какво реално можеш да направиш, започвайки от утре? Стъпка първа. Управлявай стреса, не го елиминирай. Не ти казвам да напуснеш работа, не ти казвам да медитираш по 2 часа на ден. Казвам ти нещо по-скромно и постижимо. Намери ежедневна активност, която активира парасимпатиковата нервна система. Разходка 30 минути, тренировка, дори 10 минути спокойно дишане преди сън. Парасимпатиковата система е режимът на почивка на тялото, антидотът на хроничния кортизол. Колкото повече умишлено активираш, толкова по-бързо кортизолът спада и имунната функция се възстановява. За хората, при които стресът е сериозен, пасифора е билка с клинични доказателствена база за подпомагане на парасимпатиковия тонус. Не е успокоително, не притъпява усещанията, подпомага нервната система да се регулира по-ефективно. Включена е в пасифора релакс на Alpha Organic. Стъпка втора. Защити съня, защото сънят защитава имунитета. Помниш ли цитокините? Произвеждат се по време на дълбок сън. Без дълбок сън означава без цитокини и съответно отслабен имунен отговор. 3 конкретни неща с измеримо въздействие. Без екрани 30 до 60 минути преди лягане. Синята светлина блокира производството на мелатонин. Стаята хладна и тъмна, телесната температура трябва да спадне, за да настъпи дълбокия сън. Постоянен час на лягане, циркадния ритъм
е биологичният часовник, когато го нарушаваш, имунната система плаща цената веднага. Ако заспиването е проблем, ако умът не може да спре до 22:30, мелатонинът в правилната доза е физиологичното решение. Не 5, не 10, не 1. Изследванията сочат 3 мг като терапевтичната доза, оптималния ефект без замайване на сутринта. В комбинация с витамин B6, кофактора за синтеза на серотонин, ефектът е значително по-добър. Тази комбинация е в Melatonin Plus на Alpha Organica. Стъпка номер 3. Попълни витамин С правилно всеки ден от октомври. Не когато вече кихаш, сега, от днес. Витамин С с удължено освобождаване поддържа стабилните нива в кръвта в продължение на 8-10 часа. Взет след закуска покрива целия ден. Нивата не скачат и не падат, просто остават стабилни точно там, където имунната система се нуждае от тях. C-Long на Alpha Organica е именно тази формула. Стъпка номер 3. Стрес, сън, витамин С. Нееднократно, постоянно, от октомври до март, ежедневно. И когато правиш това последователно нещо, интересни неща се случват. Спираш да чакаш кога ще се разболееш. Всяка зима, в която имунната ти система се срива, има реална цена. Не само физическа, финансова, времева, емоционална. Пресметни го реално. Средната настинка отнема 7 до 10 дни. 3 настинки на зима, 3 седмици извън строя. 3 седмици работна продуктивност, намалена на половина. 3 седмици, в които не си родителят, партньорът, колегата, когото искаш да бъдеш. 3 седмици антибиотици, сиропи, лекарства. Пари изхарчени в реакция на проблема, вместо в превенция на този проблем. И физическата цена е по-дълбока от симптомите. Всяко боледуване е стрес за тялото. Всеки стрес изтощава системата допълнително. 3, 4, 5 настинки на зима, кумулативен ефект натрупван година след година върху тялото, което вече е изтощено. Рано или късно тялото изпраща по-силен сигнал, по-продължително боледуване, по-сериозна инфекция, нещо, което изисква повече от сироп и почивка. Хората, които изграждат имунния си капацитет превантивно, не след криза, а преди нея, не само боледуват по-рядко, те функционират на различно ниво. Зимата не е заплаха за тях, тя е просто поредния сезон. И може би по-скоро, отколкото очакваш, може да бъдеш онзи човек в офиса, онзи, когато всички питат: как стана, че ти не се разболя? Ако това видео промени начина, по който мислиш за имунната ти система тази зима, добре, точно това правя в тези видеа. 3 стъпки. Сън, стрес, витамин С. Не лотария, система. И системите работят само когато ги прилагаш постоянно, не когато вече кихаш. Ако намираш разясненията за полезни, абонирай се за канала. Всяко видео покрива един конкретен механизъм. Имунитет, сън, стрес, хормони. От гледна точка на фармацевт, без маркетинговия шум. И имам безплатна телеграм група с директна стойност всеки ден. Линкът е в описанието. А ако искаш да видиш продуктите, за които говорих, витамин С с удължено освобождаване, мелатонин с B6, пасифлора, те са в Alpha Organica, също в описанието. Разгледай, ако и ти е интересно. Превенцията е по-силна от лечението. Сега го знаеш. Ще се видим в следващото видео.